Александра Кордева и Марио Борисов ще изпълнят Подрум Мома и Седело до Джоре Дос. Седнало е Джоре Дос, седнало е Джоре, ти Удо Джоре Дос, ти си Удо Джоре. Звънка на вратици Дос, звънка на вратици, ти Удо Джоре Дос, ти си Удо Джоре. Шарен Джоре плете Дос, шарен Джоре плете, ти Удо Джоре Дос, ти си Удо Джоре.